Тази събота предстои събитие с благотворителен характер. Зумба инструктори и ентусиасти от над 10 града в България ще се включат в партий Pink Зумбатон. Мащабният проект има за цел да окаже подкрепа в борбата с рака на гърдата, чрез набиране на средства и повишаване на осведомеността. Нека видим. Предстои едно голямо спортно събитие, Зумба Парти, тази събота, благотворително събитие, но кажете ни малко повече за него. Здравейте, Влади Николов се казвам, зумба инструктор от София. Партий Pink Зумбатон е глобално събитие за подкрепа на жените с рак на гърдата или хората, които се борят с рак на гърдата. България се включва за трета година, поредна към глобалната инициатива, като в 11 града в България тази година се включват към събитието. Инструктори лицензирани във всичките 11 града събират хората в инициативата Partey Pink, в която можете да се включите, като последвате ивента, да видите кои са локациите, в които можете да се включите във всеки един град. Става въпрос за събота. Събота, 22 февруари. Вече цяла година говорим за това събитие. Добре дошли са всички, които желаят да се включат. Входът е свободен с дарение на място. Каузата е да подкрепиме всички жени, които се борят с диагнозата рак на млечната жлеза. Изключително сме благодарни на всички зумба инструктори, наши колеги, нашето зумба семейство, които застават до нас вече за трета година. И без тях това събитие не би било толкова енергично, толкова да се дарява с любов и да бъде тази магия. Заповядайте при нас да танцуваме заедно за живота. Тяхното включване в глобалното движение всъщност е провокирано от лична история, когато те са получили страхотна подкрепа и по този начин сега със събитието връщат. Аз съм изключително благодарна, че преди 3 години избраха фондация 1 от 8 и подкрепата за жени с рак на гърдата. Става все по-голямо събитието. Все по-голямо става. Миналата година 750 човека танцуваха във всички градове. Събитието е отворено за всеки, не е само за хората, които ходят на зумба. Ако имате нужда от прегръдка, ако имате нужда от подкрепа, ако имате нужда да бъдете част от това общество, в което ние даваме надежда, в което ние връщаме нашата любов към вас, когато вие дадохте, когато ние имахме нужда. Добре дошли сте абсолютно всички танцуващи, не танцуващи. Колко е важно доброволчеството и даряването в България? Изключително важно е. Нашата организация вече 11 години, благодарение на доброволчески инициативи, на дарения от корпоративния и частния сектор, всъщност случва всичко това за хиляди жени в България, за техните семейства, а напоследък и извън България, онлайн по всякакъв начин. Изключително важно е. Всяко дарение помага на нас да продължим да ги подкрепяме.